си потребител на YouTube. Аз съм Бистър БГ и това е четвърти епизод. Във Фейсбука ми писат защо... Чакай, гресен сервер. Защо не качвам къпове? Аз ще ви кажа съм. Защото самата ми компютър ми се притак. Да, аз почнах от начало до някъде. Това съм шиф тук в една моя писта. Ще научим как да си направим прозорче, но преди това трябва да поспи малко. Извинете малко само сложа. Само тази тук. Да, много извинявайте. Ще кача, защото е вечер. Да спиме. След една седмица ще направим едно много дълго клипче. Ето това местата. Факи нещо се правят. Ето такова. Дай да ви помогна и бой не мога да си направим, ама сме тази коза в другия, така кози наборим. В другия епизод обещавам, че ще направим. Значи за стъкло ще ни е нужно. Аз какво имам? Играем на 1.7.8. По принцип тази си игра в моята версия, ама. Сега отивам да си наберя пясък. Ще направим един стрим за бързо. Той ще е дълъг, пък след стрима на другия ден викам да направим едно крипти на GTA. Не може само Майнкрафтови, Миникрафт. Кои сте тук някакви джостеници. Да, бе. Терията. Сега се отивам вкъщи. Къщата ми е моделна къща. Може малко трябва така да я гръзнам. Изчакайте пак малко. Много бързо. Много извинявам ви. Извинявам се от сърце. Вижте ми къщата. Опа. Ето. Ще ми трябва малко... С дърво. Да видя къде ще стълбатете. Не. Опа, аз тук фако запуших. Чакайте. Вижте.
Имаме малко пясък. Една буча. Това е просто. Оп. И гледайте какво става. Такова. Ето никого. Ще направим факри. Факри. Но за тази цел ще ни трябва още неща ще ги прибера, защото няма много храна. Да умеме нещо. То пуста мандари. То. Ще ме изчакате малко. Извинете пак от Сочи. Само минутко. Чакайте. Е такова ни трябва. Пак изчакайте. Малко. Не му става много извинявайте, много, ама съм Крипър трябва нещо, тази вест, където аз имам нещо става, трябва да оправя да видя какво става там. Чакай само за бързо да се опитам пак, но нещо се причаква. Ще да ми дала да. Сори, пичове, пичаги, хора. Ще видя какво става и ще пусна още един епизод до събота. И най-важното, чао.